кара кораба! Айде! Йо-хо-хо, и бутилка ром! Ел, каптан! Дръж снимай, каптан! Как да снимаме, човек? Ей, само да ги пускаш. Дай мене! Снимай нас коло! Го на врата! Вече си малко майката! Толкова! Ефектът на боя! Вече никой няма усещане нико! Нека да няма и вятър! Струя мърица! Знай, че има една мърица в кръде! Да! Друг път Дарт Вейдър, като си вика, че има вълни да не вижда. Да! Ще го слушаме. Значи 100% Тихона трябва да пусне Тазон Уау. Как се спира, бе? Човек. Той е толкова крипчета е, че има че... О, Майко! Добре, там трябва да отидем. Как се спира, бе? Абе, няма да се голямото копче. Това? Да. Ой, да ви кажа, това беше много добро, ви обръпих за лодката.